Гонят ме патрулки. Гонят ме и полицаи. До табелата на махалата, повече навътре не може. Транзитно минават другото ляво. Ама брат ми, не се предавам. Ще ми вземат колите и парите, ама душата не могат да ми вземат. И 5 коли да взема, 6-та ще купя, и 6-та да взема, 7-та ще купя. Имаш ли пари и здраве? Имаш всичко, имаш всичко. Ама брат казва, огаждам си. Взимат ми колите и парите, но аз си огаждам, аз си огаждам. Ям си, пия си,